На дядото отдавна му се носеше името на Чешит. Когато обаче и малките деца спряха да пращат писма, положението стана нетърпимо. Коледа идваше, но за никой не беше тайна, че дядото е измислил. Едни виждаха в него чудовище. Знаете ли, че едно време са смятали, че Дядо Коледа яде деца? Други просто не вярваха. Един съученик ходил на Северния полюс и не е видял никакъв Дядо Коледа. Хо-хо-хо! Би казал дядото и в други случаи. Но положението ставаше все по-тежко. Северните ледници се топяха усилено, което най-пряко засягаше кого? Разбира се, дядовия дом. Ще не ще, скоро щеше да му се наложи да се мести в града. Като всеки модерен човек и дядото реши, че е нужна промяна. Но лошото име, с което се ползваше, му пречеше. Съвсем в негов стил един ден се изтресе в офиса на Пейрон. Изтресе точната дума, защото падането му не беше никак леко. Дошъл съм за пълна промяна. Екипът ни се е сблъскал с какви ли не. Така че, заехме се. В стратегията ни залегна един слабо познат подход, известен като задаване на глуповати въпроси. Обикновено действа на хората вдетиняващо, което беше и целта. Нали, на Коледа всички отново ставаме деца. И така, какво питахме ние? Какво бихте попитали дядо Коледа, ако го срещнете насаме? Тежи ли му корема? Вие само неудобни интимни въпроси задавате на дядо Коледа. Дядо Коледа има други неща, които му тежат много повече, отколкото корема. Как според вас дядо Коледа донася подаръците? Вие ме питате ние въпрос. Как? Ами разбира се, че през комини. Само не през комините на тецовете. А който няма комин, какво ще прави? Става без подаръци. Дядо Коледа влиза в злоби, му остава подаръци. А какво вие ще пожелаете на дядото? Бих му казала да не ходи с обикновени обувки, а с бутуши. Да отиде малко някъде по островите и да ги свали тия костюми и тая брада и да се поразходи по бански малко. Да си вземе картон за диета. Ей, Николи не се сети да ни пожелае почивка. Все пак имам 6 милиарда клиенти. Почивка, той малко работи. А какво бихте искали да получите от дядо Коледа? 1 000 000 лева. Кои са ти родителите на те? А? 1 000 000 лева. Да, аз уча в художествената академия скулптори, много бих искал дядо Коледа да ми позира за глава да вечера. Аз да не съм позир. Вие още малко ще поискате да ви позирам и го. Каквото даде, даде. Каквото дал, дал. Стига толкова. В крайна сметка, какво е вашето мнение за дядо Коледа? Дядо Коледа е най-якия пич на света. На здраве за тази приказка. На здраве. Детска измислица. Пазарен символ на масова истерия около материални ценности. Мистично създание. Тези отговори ни помогнаха много, за да подготвим план за промяна на дядовия имидж. Естествено, няма да ви кажем какво направихме после. Хо-хо-хо! Весела Коледа!